Пристъпваме към следващото музикално желание. Поздрав за госпожица Любиева, госпожица Кристинирова от АПЕТО. Настроението за едно от най-значимите събития в Рио-де-Жанейро е леко помрачено от лошото икономическо състояние на страната. До момента около 60% от хотелите са резервирани за времето на карнавала, което показва, че интересът към събитието не е намалял. Очаква се в града да пристигнат повече от 1 милион туристи, които да